А сега следва традиционната астрологична прогноза на Хулилонис за седмицата. Гледайте! Овен. Авторитетът ви може да бъде силно заплашен точно сега. Този процес ще започне с една загуба на увереност в собствените ви способности, а това веднага ще се забележи от останалите хора и лесно ще могат да ви нападнат. Телец. Много голяма емоционална мекота ви предстои през тази седмица. Ще бъдете очарователни и това ще накара другите хора много да ви харесват и да искат да бъдат с вас и във вашата компания. Близнаци. Ще имате чувството, че тази седмица ще получите за награда още една голяма кошница с отговорности, а вие не сте се справили с тези до момента. Всичко ще се реши на базата на правилното подреждане на приоритетите ви. Рак. През тази седмица тенденциите в живота ви ще бъдат диктувани отвън и няма да имате възможност да се противопоставите, а по-скоро ще трябва да се съобразявате с случващото се. Това ще е тест за способността ви да сте гъвкави и адаптивни. Лъв. Това е седмицата на неочакваните промени във вашия живот. По своя характер те ще бъдат точно такива, каквито вие ги възприемате. Със сигурност ще се разделите с нещо старо, а това може да е емоционално болезнена раздяла, но така ще освободите място за новата енергия. Дева. През тази седмица ще бъдете много авторитетни и другите ще са склонни да ви слушат и да се съветват с вас. Особено успешна ще е седмицата за представителите на знака, които се занимават с образование. Везни. Каквото искате да се случи в любовен план, това ще стане. Всичко ще се получи по лек и деликатен начин. Не насилвайте събитията, не бъдете студени и капризни. Колкото по-мили и компромисни сте, толкова по-лесно ще се случат нещата за вас. Скорпион. Седмицата може да бъде особено успешна за вас по отношение на преговори, бизнес и уреждане на дългосрочни планове и постигане на дългосрочни цели. В момента сте достатъчно мотивирани и идейни и трудно ще има препятствие, което да ви спре. Стрелец. Не позволявайте на плановете и идеите ви да надхвърлят реалността, защото можете сериозно да се изложите. Седмицата не е добра за преговори, за тегляне на кредити и за рефинансиране на стари такива. Склонни сте да преувеличавате и това може да ви създаде редица проблеми в общуването точно сега. Козирог. Време е да поемете дълбоко дъх и да се впуснете в енергията на новото начало, което ви предстои. Сега от вас се изисква да сте смели и да умеете ясно да заявите себе си, нуждите и желанията си, така че да бъдат чути правилно и разбрани от правилните хора, които могат да ги удовлетворят. Водолей. През тази седмица ще искате да се скарате с всички, особено с авторитетите в живота ви. Ако живеете с родителите си, можете да минете през сериозни конфликти. Ако не живеете с тях, то може да имате сериозни пререкания с шефовете ви. Внимавайте в комуникацията. Риби. Тази седмица носи чудесна енергия за позитивна промяна в живота ви. Ще имате сили, воля и желание да се освободите от неща, които са ви неприятни и да намерите нов път с нови хора, с които да се чувствате много по-добре.